Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, vai. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein? Sábado na balada, a galera começou a dançar e passou a menina mais linda. Tomei coragem и comecei a falar. Зрители, часове преди вечното дерби ЦСКА и Левски, т.е. Левски и ЦСКА, чакайте, тук на стадион Васил Левски срещаме две девойки, едната фенка на Левски, другата на ЦСКА. Това е Катрин Вачева, това не е певицата Камелия, Анелия, нали така? Ела тук към нас, че трябва да седиме срещу слънцето. Едната болна фенка на Левски, другата болна фенка на ЦСКА. Понеже Левски са домакини, нали може да им дадем така първо твоето мнение, какво очакваш от срещата между вечното дерби? Измори ли се? Изморих се, тия тренировки не са лесни, искам да ти кажа. Какво очаквам? Последно време не сме много добре в класирането. Сте вие? Левски, естествено. Защото ти не играеш там. Сега в момента съм призва. Шегувам се, да. Защото мен така, като ми казват, аз съм от еди кой. Да, дай да е по-професионално. Момчетата им пожелавам успех. Надявам се да се мотивират и да покажат по принцип на какво е способен Левски. Много силно се надявам отново да преминат напред в челното класиране и да бъдат отбора, който бях. Който влезна в Шампионска лига, четвъртфинал, Лига Европа и така нататък. Да, нещо им падна самочувство последно време. Нормално е при няколко загуби. Треньора ги напусна. Гонзо. И Гонзо, и последния, на който... Николай Костов. Николай Костов, да. Но надявам се момчета да се стегнат и така да са по-мотивирани на този матч и да покажат наистина една добра игра. После ще питам кой ти е любимец. Ти какво очакваш? Предполагам, че е обратното на нейното, нали? Разбира се, само с една дума мога да оприлича ЦСКА шампиони. Нищо друго няма да кажа повече. Те са шампиони. От кога си фенка на ЦСКА? Кой те запали, ако не е тайна? И от малка. Цялото ми семейство са ЦСКА-ри, аз също. Била ли си на предишни матчове? Рядко, но съм била. Гледаш ги по телевизията. Кой ти е така матч, който най-пресно си го спомняш, най-голямата победа на ЦСКА, примерно? За съжаление, не мога да си спомня в момента точно. Кой? Всички почти. Имат ли шанс възпитаниците на Стойчо Младенов да победат Левски в тази среща? Със сигурност имат. Са по-мотивирани Левски да се докажат, че нали, въпреки многото загуби, или ЦСКА да докажат, че не случайно са номер едно? Да, не случайно да докажат, че са номер едно. Те са шампиони. Какво ти е мнението за футболистите? Като принцип, цяло не са мой тип. Нямам хубаво мнение. Не харесвам футболисти. И как толкова много жени си мечтават някой футболист да им намигне и да... Не са мой тип мъже. Какъв е твоя тип? Сам може някаква реклама да... Не, ще си го спеста това. Кой ти е... Любим нямам, едно ново попълнение. Крачунов майче беше. Добре. Пламен Крачунов от Локомотив Пловдив дойде. Той ми харесва. Аз много харесвам него като играч, не като мъж. Играч като мъж, не са мой тип мъже. Добре. Катрин, ти смисъл, кой ти е любимия футболист от Левски? От Левски аз нямам любим футболист. Не мога да кажа, че съм така фенка на някой по-специален, после не тръгнат някакви спекулации пак, както винаги, да. Но аз имам футболист, на който симпатизирам, който харесвам като човек, харесвам като професионалист. В последно време се доказва доста добре. Той играеше в Лок София, в момента играе в Висла. И се казва Цветан Генков. Това ще сега трябва някакви слухове. Цецо Генков и Катрин Вачева. Никакви слухове, защото ние в интерес на истината нямаме нищо общо и няма и да имаме. Добри приятели сме, мога да кажа, добри познати. Приятели е така понятие, човека играе в чужбина, аз съм си тук. Кой беше последен мач, на който ходи на Левски?
О, беше много отдавна. Беше много отдавна, но в интерес на истината сега няма да... Ако ме кажеш да пея, няма да пея, но знаех тогава абсолютно всички Ще го химна на Левски. песни. Знам го, но няма да ти го изпея. Защо? Моля ти се. Добре, какво ти е на те мнението за футболистите? Мисъл, смея да твърда, че имаш някакъв опит. Със сигурност няма да е хубаво мнението. Много ти благодаря, че имам опит. Предполагам, че го казваш в кръга на шегата. Какво е мнението за футболистите? Ами, какво ти кажа? Футбола в интерес на истината не е игра, която е за подценяване. Преди известно време се събрахме 20 манекенки. Играхме футбол, така импровизиран футбол с благотворителна цел. В зала Христо Ботев. Точно така, въпреки че го играхме в зала, не на стадион, просто толкова много се изморихме. Тичането наистина е изключително сериозно. Блъскането, знаеш какви травми от футболистите и определено не е лесна работа. Защо почти всяка жена, с изключение на Анелия, мечтата, не сигурно има и други жени, които не харесват футболисти, мечтата им е да се доберат до някои футболисти. Едва ли не си мисля, че като станат гадже с някой футболист, вече са си решили живота за винаги. Не мога да ти кажа. Това си е вече доличен избор на абсолютно всеки. Сега мога да кажа от гледна точка на това, че свързват манекенките с футболисти. И не малко пъти съм го казал, защо примерно има някаква максима ли или мода ли е, че футболистите харесват манекенки обратното. Не просто както те, така и ние се показваме пред аудиторията, поддържаме се физически, изглеждаме добре и може би заради това се харесваме и други. Аз специално харесвам футболисти, не мога да кажа, че не харесвам. Момчета много се поддържат, имат хубави тела, повечето от тях са доста забавни. Сега дали си оправяш живота, като се хванеш с някой футболист, едва ли, за мен това е доста глупаво изказване, не знам кой го е казал. Така си мисля, аз съм слушал момичета и сега той, ако си го фана, леле, даже съм виждал на матчове, без значение на кой отбор, момичета идват с къси поли, нагримирани и направени и само, този да ме види да такова и край, и се едно, че те не идват за да гледат матча, идват да ги видят тях. Нормално, хубави момчета са, нормално да имат фенки. Сега, какво ти кажа? Доличен избор е. Има ли мисъл, може да се води нормален разговор с тях, с футболистите? Определено не мога да слагам всички момчета по този знаменател. Както казват, манекенките са глуповати или са ограничени, нали, по същия начин да казвам и за футболистите. Всички сме свидетели на интервюта и на едните, и на другите. Мога да кажа, че има много умни футболисти, много умни манекенки, които се изказват добре, имат дар слово. Скоро бях коментирала едно интервю, което гледах ще го спомена в момента, пак да не тръгнат някакви спекулации, но Даниел Пеев, се казва, мисля, момчето, което ми направи наистина страхотно впечатление, като той се изказваше не само за футбола, за нещата от живота, за феновете, за самата игра, за неговите приоритети, въпреки че не е в отбор, който е, нали, кой знае какъв. В Славия, сега в Локомотив София. Наистина, Дани Пеев е от малкото футболисти, които могат да говорят. Определено е така. Знаеш, че има и футболисти, които говорят с звучени фрази, едни и същи неща, така че... Ще ме какво да им вземем интервю от тях? Да ти кажа, не мисля... Да, и нека се отговаря направо поводяваме. Мисля, че и треньорите са нещо по-различно. Въпреки че треньор е този, който трябва да дава пример на футболистите и да ги учи. Особено на интервюта след матч, всеки един говори едно и също, но това не е само за момчетата. Какво ще кажа за футболистите от ССК и техният треньор? В момента е Стойчо Младенов, доколкото знам. Той е добър треньор и преди мисля, че ги е ръководил. Старае се. Самите резултати, които в момента ЦСКА показва, са повече от ясни. Определено се справя добре. Явно ги мотивира достатъчно и са нахъсани. Харесват ми. Харесват ми как игра, въпреки че не съм фенка на ЦСКА, но определено... Един лек провокативен въпрос. Би ли си хванала футболист от ЦСКА за гадже? Никога. Добре, отиваме към Анелия. Би ли си хванала футболист от Левски за гадже? Нито от Левски, нито от ЦСКА. Мисля, окей. Не. Добре, ако примерно отидеш на заведение и се заговориш с някой и не знаеш, че той е футболист, нали? И после... Личи си от километри. Личи им от километри. Значи аз личи като радар съм от километри ги виждам. Ходиш винаги с нея и казваш... Приятелки. Ги виждам, сама то си личи. Научих се да ги познавам. Личи си. Никога не казвай никога. Сега това казах в кръга на майтапа, нали, че никога не бих си хванал футболист за гадже около ЦСКА. Определено тук не става въпрос кой от кой отбор е. Защото това е професия. Нали? Мене ми харесват, или ти харесва човека такъв какъвто е и го приемаш, или не. Сега сигурно, ако си хванам футболист от ЦСКА за гадже, няма да викам на мачовете и няма да хода на неговите мачове, но ще го уважавам като човек и като личност, защото е с мене. Това е. Добре, преди ви остава да продължавате да се ритате, една бърза прогноза.
Панелецки са домакини. Много си така провокативен. Знам, че искаш да бият, но резултат. Ами, много ми се иска Левски да победи. Много ми се иска в този матч да ни се вдигне малко самочувствието, както се казва. Да се вдигне самочувствието. Определено, но сега резултат говориш за колко на колко, но не мога да кажа. Надявам се поне 2 гола да имаме. Няма да те питам за голмайстор, защото сигурно ще ти е трудно да кажеш ли? Ще направим реклама, няма. Няма. Българин ли? Българин е. Ще да не е испанец, защото много фенки са си харесали Тони Калво. Тони Калво е много добър, много добре се представя. Наистина страхотен като стрела на терена и се надявам точно той поне един гол отбележи. Добре. Анелия, преди да остава тук си продължите да... 3-0. Чакай сега, 3-0, значи за Левски 3-0. ЦСК. А иначе 0-3. Да. Защото правих веднъж едно такова интервю и един футболист каза 1-0, той, значи другите трябва да бият. Да. Голмайстори? Не знам, нямам такива прогнози. Сигурно Крачунов искаш да вкара. Крачунов, момчето, много добро попълнение. Ако вкара гол, искаш ли после да ви запозная? Не. Добре. Аз мога да ги запозная. Ама тя не иска. Добре, оставам ви да си ритате и дано една от двете да познае. Дано.